Много съм благодарна за поканата. И също така съм благодарна, че съм тук в град Пловдив. Един много стар град. Стар в смисъл, че беше и още свидетел на много цивилизации. Значи, това е голема част за мен, че съм тук. Разбрахте вече, че не съм българка. От акцент, от името и така. И тук всичко е на английски език. Искам да знаете, че това е за мен премиера. Премиера, защото в... Когато произнасям някаква реч? Не на български, това е първият път. Значи, казвам в титула тук, че не следваме сблъсък. Днес съм се учила тази дума. Но също така и не диалог. Защо не диалог? Нали? Иначе диалог е нещо много позитивно. Със сигурност е по-ценно от сблъсък. Искам да мислиме за една трета алтернатива. И за това има тази дума Guardian. Говорили сме с мъжа ми, с приятели на път, как да кажем Guardian на български. И сме намерили две думи, съхранител и пазител. Аз ще използвам и двете и ще се постарая да обясним каква е разлика за мен. Вие ще ми кажете, ако това е възможно на български език. Аз иначе така мисля повече на английски и други езици. Добре, значи сблъсък, не, и ще видим първият, the next slide. Нали? Това е, разбира се, страшно. И всички ние сме гледали тези снимки или този вид снимки, нали? Когато ISIS или Даеш, нали, е почвал да унищожи старите артефакти от предишните цивилизации, но разбира се, има и по-лошо от това. Това е ясно. Всичко може да разбере, че е лошо. Но има друг вид унищожение, което постепенно, бавно, не се вижда. Нали, години по-късно, в ретроспектива, разбираме, нещо липсва, нещо вече няма. Може би този духовен език, за който говореше професор преди мен. Но това не е темата. Нали? Сега искам просто да така, to prepare the grounds. Да подготвя почвата. Да. И да просто да видим защо диалог не е, да кажем, не е винаги хубава алтернатива. Let's see the next one. Значи, тук има едни от най-важните книги и за сблъсък, и за диалог. Аз мисля, че всички са чули за Самуел Хантингтон. Той си написал първо един член, а след това книга, нали, на английски The Clash of Civilizations. Което значи сблъсъкът на цивилизациите. Да. И наистина шокиращо, защото той вижда конфликти навсякъде. Не само между Запад и, да кажем, Ислам или Запад и Азия, но той и в нашата европейска култура също вижда конфликти. Той, например, мисли, че ортодоксална традиция, православна традиция е също така в конфликт с християнство на Запад, нали, с католически и протестантски вид на християнство. За това нещо човек може само да се чуди, нали, кой е християнин. Аз съм католическа, мъжа ми е православец и ние не виждаме конфликти, ние виждаме голем шанс. Нали, това е всичко една традиция. И ако има разлики, тези разлики, това е богатство за нас. Това не трябва да е проблем или конфликт. Само две личности за диалог. Имаше един доста познат австрийски дипломат, който се казваше Ханс Кърхлер. Той, се каже, беше първият
да говори за диалог между цивилизации. И имаше едно писмо за Обединени нации и там е говорилто, че е много важно да има диалог. И по-късно още една, аз би казала, голема личност, Мохамед Хатами, той беше президент на Иран от 1997 година. И когато беше той в Съединените нации, е говорил за диалог между цивилизации. Значи, много хубаво, 4 години по-късно Съединени нации се казали, че година 2001 година трябва да е година за този диалог. И явно, че тази година е минала и не виждаме много диалоги в по света. Next slide, please. Затова казвам тук на английски, and here is the dialogue. Виждаме зала, да кажем, пълна с празни места. Няма диалог. Нали? Разбира се, не е винаги така, но има много снимки, както тази. Значи, трябва да измислиме нещо друго, нещо ново. Let's go to the next one. И сега, нали, професор Дамян Попхристов е говорил, че имам специализация за ислам, в ислам и в ренесансова философия. Ще ви давам някакви... What is the right word for example? Пример. Примери, които са много позитивни, но аз мисля, че не са достатъчни. Можем да правим по-добре от това. Първият пример е Платонска академия. Всички ние знаем за Платон. Нали? Една от най-големите авторитети в философия. Just push the bar. Не работи така. Има анимация. Значи, направен от Платон в Атина, година е там, и може би не всички знаят колко векове имаше тази академия. Нали? Значи, до година 599, нали, гледате разлика, едно е BC, преди Христос, а другата година е след Христос. Какво се случило с академия? Император Юстиниан, всички вие го познавате, той се чувстваше много християнин и не му беше така приятно, че в тази академия имаше учители, професори, които не са били християни и е казвал край. Вече не давам пари за тази академия. И това беше край, значи, на платонска философия в християнската ера. Сега, къде са ходили последните учители от платонска академия? Още един път. Те са ходили до Харан и до Ктезифон. Беше главният град на Персийската империя. Значи, тези територии се съхранили платонската философия. Затова не мисля, че всички го знаете. Значи, един много хубав пример, който показва как една цивилизация е съхранила една друга цивилизация. Още един пример. The next one. Това е философия перенис, да кажем на български вечна философия по исламски стил. Вие чухте малко преди, че ислам, когато Европа беше в средновековни векове, имала една голема рола, това е да, нали, да съхрани европска философия и европски науки. Сега един интересен пример. Да, това е по историческа хронология. Нали, Емпедоклес, той живееше преди Сократ. Емпедоклес, Питагорас, Сократ, Платон, Аристотел. Да, това е съвсем точно така. Но в много документи в ислама има нещо друг. Let's see the next one. Това, разбира се, не е по историческа хронология. Нали, виждате, че Емпедоклес
е заедно с цар Давид, нали? И с Лукмен. Сигурно съм, че никой не знае нещо за Лукмен. И след това, нали, Питагор, Сократ и така нататък. Какво се правили тук? Значи в този период, това е 10 век по западни календар, те се искали да си намерят начин за ислам да стане част от една много стара традиция. Нали? И се казали, има тук начин, защото Емпедоклес, той беше в Сицилия, Емпедоклес, той беше студент заедно с цар Давид и с Лукмен, който невъзможно. Цар Давид, нали, мисли, че е живел в около 1500 години преди Христос. Нали? А Емпедоклес в 5 век преди Христос, значи няма как. Нали? И аз съм убедена, че Ал-Амири, който е писал за това, не беше само той, имаше още автори, той го знал, че е невъзможно, но беше много полезно. Сега, защото тук има една трета личност, Лукмен. Лукмен го има в Корана. И аз мисля само в Корана. И се казва за него, че беше пророк. Много-много преди Мухаммед. И че и той също беше студент, заедно сега с Емпедоклес и с цар Давид. Значи мусулмани много хитро си намерили начин да кажат, че че интелектуален ислам не е в противоречие с гръцката цивилизация. Защото ето, нали, този Лукмен, той беше приятел с цар Давид и с нали, тези големи личности от гръцката традиция. Значи много хубав пример, който показва, че винаги имаше хората, автори, философи, които са работили, нали, по тази стратегия, да виждат, че всичко е everything is connected. Всичко е свързано. Всичко е свързано. Next one. Сега трябва малко да говоря за Ренесанс, защото това ми е другата специалност. В 15 век се основили една платонска академия в тук кажа, написано в Фиренция, но не град Фиренция, но някъде близо, Кареджи. В Кареджи се направи една платонска академия. И тук има три личности, които са били много важни. Джовани Пико де ла Мирандола, в средата, така по-млад и по-хубав, може би. И в значи, моята десна страна, вашата лева страна, се вижда Марсилио Фичино. Той беше глава на тази платонска академия. Първи човек в Запад, който имал всички диалоги на Платон. В средновековното, в този период нямаше, имаше само два диалога, но и той имаше всичко и всичко е преводил на латински. С това Марсилио Фичино е станал най-големият експерт за платонската философия. И до него, значи в другата страна, Анджело Полициано, специалист за Аристотел, поет. И тук е само един детайл. The next one. Кои си били най-важните личности за този млад Джовани Пико де ла Мирандола? Той беше като гений. И днес във Франция още се каже «Être un vrai pic de la Mirandole», което означава някой, кой знае всичко. Нали? И ще, може би ще познавате първата личност, Гемистус Плето, от Цариград, от Константинопол, когато император беше в Европа, те се искали да правят една черква, нали? И Гемистус Плето беше с него. Той не беше християнин, много интересно. 15 век, той не е християнин, той обича стара гръцка философия, но беше и той с император в Флоренция, Ферара и Флоренция. И нали, големите хора се правили
church council. Църковни събори. Но ги ме се сплетал, той беше с хората във Флоренция и си говорише за Платон и за много хубави неща. И една от най-хубавите неща, които, той, за които той говорише, беше, нали, универсална философия. Че всичко е, как беше думата, свързвано. Много трудна дума, извинявам се. Значи, Никласов Куза, Масилио Фичино. А, ето, четвърта фигура тук, Елия Дел Медико, той беше еврей и той учил Пико де Мирандола за Кабала, еврейска мистика, и за един човек в Андалузия, Ибн Туфейл, който имаше една книга за човек, който беше роден сам в един остров и сам си учил всичко. Значи, утопия, но много интересна утопия. Защо ви казвам тези неща? Защото това е пак един много хубав пример, нали, как информация за много разни традиции се дошли заедно, нали, и в Ренесансов период се искали да си намерят пия философия, значи нещо като религиозна, духовна философия, или приска теология, значи много стара теология. Нали. Те са били убедени, че това може да се прави. Нали, просто човек трябва да чете всичко. И ще видим какво се знае ли. The next one. Значи, те са имали документи от Старият Египет, от халдейци. Това се като нещо като сирийци in very ancient times. Персийци. Те са имали химните на Зороастър, пророк Зороастър. Разбира се, Библия е много важна. Древни гърци, значи римски автори, исламската традиция, кабала, всичко. Те са искали проприо, сега италиански говоря проприо, те са искали във истина всичко да съберет и да показва, че има само една вечна философия. Next one. Грандиозна визия, дали? Много хубаво. Аз когато казвам тези неща на студентите ми в Хавай, и аз съм така, пълна с ентузиазъм. Но, не е достатъчно. Виждате, едно нещо е човек да се чувства като наследник на минали цивилизации. А съвсем друго нещо, човек да приема паралелни цивилизации. Ние нямаме проблем да кажем, мусулмани са били страхотни в 15 век или кога. Или нали, китайци някъде, нали... Но сега, може би, не знам, може би е малко по-трудно да кажем, че имаме тези големи и велики паралелни цивилизации. И затова аз търся нещо, което може да ни промени мисленето. Let's see what I have. И тук искам да правя разлика между heritage keepers. За това сме намерили дума с мъжа ми и с един приятел, Асен, който някъде тук, дума съхранител. И ние мислиме на хора като археолози, нали, реставратори, библиотекари, архивисти, хората както сме ние тук. Аз разбирам, всички сме тук и в този форум, защото искаме да съхраним нещо. Важно е глаголица. Тук има много неща, които трябва да се съхраняват. Това го имаме. И е добре. И трябва още да имаме хората, които правят тази работа. Но аз мисля, че имаме нужда от още нещо, което е пазител на велики цивилизации. Тук имам един пример, може би сте чули за него. Много велик археолог от Сирия. Той знаеше, че ISIS ще дойде до Палмира и че всичко ще бъде унищожено, но той не искал да се махне от там и си е останал до края, буквално, и те са го убили. Но той с това искал да каже, че, нали, индивидуално трябва всички ние да се борим за нашите традиции. За мен това е голям герой. И... И сега
казваше Халед ел-Асад. Но сега не знам, той може би беше и съхранител, и пазител, няма да говорим за това сега, нямаме време. По-добре да ви предложа какво аз мисля, че един пазител прави. Или пазители на цивилизации. След мен, велики цивилизации не се конкурират. Няма такова нещо. Ако е една цивилизация наистина велика, тя няма нужда да се конкурира. Това е като да кажем, че Моцарт, нали, беше в конкуренция с Бах или Бетховен с Моцарт. Не, разбира се, че не. Има инспирация, нали? Има, нали, човек да каже, ах, този човек е, нали, гений. И аз искам да правя нещо. Но това не е конкуренция. Аз трябва да съм по-велик. Между, в най-високата категория всички са велики. Аз мога да кажа, аз обичам Моцарт повече от Бетховен, но това не значи, че Бетховен не е също велик, както и Моцарт. Значи великите цивилизации не се конкурират. И те също така не крадат история на другите цивилизации. You know what you mean. Разбрахте. Те не се страхуват. Не се страхуват от другите цивилизации, защото са силни. И големите цивилизации, те се пазят една на друга и се съюзници, allies, и се съюзници. И така аз искам да ви помоля всичките вие да станете пазители на великите цивилизации. Не сме конкуренти, ние велики цивилизации. Винаги имаше индивидуални пазители от световни цивилизации, но от сега трябва всички ние да споделям тази отговорност. Това е което трябва да научим децата ни и това е което ние трябва да се научим. Мерси. Thank you.